въоръжението, което се предоставя, е в две насоки с два списъка. Първият списък, който е големия по обем, е директно предоставен на Украина, и вторият списък е за тренировъчната мисия ИОМАМ в Полша или Германия, съответно, според потребностите на украинската страна. Може ли да гарантирате, че това предоставено въоръжение няма по никакъв начин да нарани и да накърни нашите военни възможности? Категоричен съм, че това, което се предоставя и в двата списъка на украинската страна и на тренировъчната мисия, няма по никакъв начин да накърни нашите способности на българската армия. Няма. Имаме така желание вече от един съюзник да ни предостави техника, но сме в твърде начален етап, за да коментирам каква е техниката, като бройки, количество и така нататък. За кой род войски поне, ако може да кажете? Моля? За кой род войски поне? Сухопътни за... За сухопътни войски става въпрос. Знаете, че сухопътни войски е приоритет за мен, заедно с изтребителната авиация, така че основно това, което работи Министерството на отбраната, е точно в тази посока. За заместваща платформа за изтребителната авиация очакваме да пристигне оферта тази или другата седмица от Швеция. Франция бяха преди една седмица на посещение в авиобаза Граф Игнатиев Безмер, за да направят оценка на възможностите на авиационните бази. Вчера имахме посещение от Израел, така че процесите се движат. Но най-вероятно няма да ни стигне време, защото все пак очакваме утре да имаме редовно правителство. А новото политическо ръководство на министерство очаквате ли да продължи тази идея? Въпросът ще бъде към тях. Господин министър, сега, когато това решение почти на финала, повторчета не въвлича ли или не в конфликта? Трябва да се повторя тезите отпреди. Заплаха за националната сигурност, т.е. риск за националната сигурност има. Конфликтите са твърде близко до нас. Реална заплаха към момента няма. Така че заплаха от реално въвличане на конфликта към момента няма. Но рисковете си остават. От тренировъчната мисия предвижда ли се обучение на украински военнослужащи на територията на България? Къде? То е записано и става въпрос за обучение на до 60 санитари. Това са 4 групи по 15 човека в рамките на една година. В Военно-медицинска академия. След ратификацията в Народно събрание има още една крачка. Трябва да има указ на президента, в който да потвърди ратификацията на споразумението, на закона за ратификация. Така че това е следващата крачка. Докато не излезе Държавен вестник, няма как ние да предоставим исканата техника на украинската страна. Това е детайл, преди който детайл ние няма как да предоставим военното имущество на украинската страна.